Така, здравейте. Отдавна не съм се включвала, но пък днес реших да го направя с две пратки, които ми пристигнаха от Reddit Secret Santa-те ми. Както знаете, може би от предните видеа, които съм снимала по темата, винаги когато има подобни инициативи на Reddit, се включвам в тях. И сега ще ви покажа темите, в които участвах този път, са Hometown, т.е. роден град, и стикери, които трябва да са ето тези тук, но пратката, която съм получила, е доста по-голяма. Сега ще видим, ще започна от тази. Опа, стана малко беля. Така, ще започна от тази, която идва от Канада. И аз изпратих моя подарък до Канада. Така. О, това е много сладко. Тук пише Happy Birthday, защото когато участвах през юли месец, бях написала, че скоро е рождения ми ден. Не бях уточнила на коя дата, но да, Secret Santa-та ми е решил да ме изненада с ето това нещо, което изглежда много сладко. Много е яко. Да видим сега какво ми е изпратил. Бях написала, че винаги когато посещавам чужда страна, първото нещо, което си купуваме, е чай или кафе. Това наистина е така. И да, изпратил ми е кафе, което изглежда много яко. Нямам търпение да го пробвам. Идеално. Да видим друго какво има. Много обичам, когато ми изпращат подаръци така опаковани. О! Супер много сладки работи. Леле-леле. Вижте колко са сладки. Не мога. Уникални са. Още една кутийка има от тези. Произведени са между другото от Nestle, но за пръв път ги виждам. Предполагам, че на нашия пазар ги няма. А от такова съм яла в щатите. Да видим какво други. О, страхотно слада ключодържател. Вижте го. Много е сладък. Тук има още един ключодържател. Елен, разбира се. Не се вижда много хубаво. И тук. Картичка. Я да видим вътре дали пише нещо. Не. Но пък е много готина. И това предполагам, че е шот. Това не съм го написала между другото, но доста обичам да колекционирам и шотове. Where the heck is... Много сладко. Много сладко. Да видим друго какво има. Боже, това е огромен, огромен подарък. Чакайте, че... Оп. Това са стикери. Аз бях написала, че и много харесвам стикери. Това отива веднага над леглото на Алекчи. Това са светещи звездички. Така, тук има котенца. Мале, мале. Пеперуди. Вижте ги. Уникални са. Леле, леле. Стикери още с лами. 3D животни. Мале колко много стикери. Не мога да повярвам.
Бях написала в... Казвам се и бях написала, защото като участвате в такава размяна е хубаво да напишете малко за себе си. И аз бях написала, че имам син. Така че, нали, предполагам, че ето тези тук са за него. Защото са с Пол Патру. А той много ги харесва. Страшно много ги харесва. Това е книжка с много страници. Тук има фермата с животни. О, и за оцветяване. Това е прекрасно. Нямам търпение да се събудите, и като той в момента спи, да ги разгледаме заедно. Това са стикери. Всъщност не, това не са стикери, ами такива, които се слагат на вратата. А това, мисля, че са картички. Да, това са картички, които може да се изпращат. Да. А това са такива за врата, които се слагат. Я да видим нещо друго интересно дали има. Не, тези са вече стикерите останалите. И последното нещо са ето тези мини стикерчета, които са за, предполагам, за планери, да. Ако имате планери, може да се използват за тях. Тази книжка е уникална, има различни тематики, вижте, малки, големи. Ето, примерно, тук са зимните, тук са тези за Хелуин. Има много готини. Много ми харесват. Така, разчиствам тук и продължаваме с следващия пакет. Така, ето го и втория пакет. Моята помощница, ножицата. Аз като изпращам моите пакети, между другото, също така ги облетям в супер много хартия, в супер много тиксо. Все едно... Ама не се знае, нали? Моите пакети пътуваха се до далече. Боже, какво има тук? Чакайте сега. Между другото, тук също ми мирише на кафе. Охо! Вижте какво става вътре. Първо картичката. Ето така изглежда картичката. Вътре има пожелания, но предпочитам да си остане за мен. Я да видим какво има тук. Кафе. Супер. Друго има някакъв Apple джин. Не мога да повярвам. Тази ми секрет Санта колко добре ме е нацелила. Аз обожавам джин и още до вечера мисля да го опитам. Има сладки неща. Това са мини палачинки. Не мога да повярвам, че получавам такива подарък. Просто нямам търпение. Аз много обичам и сладки неща да си похапам. Тук има някакво кекче. Фрут кейк. Плодов кекс. Леле-леле. Леле-леле. Има още неща. Я да погледнем какво се крие тук. Магнит! Аз колекционирам магнити. Хладилника ми е затрупан с тях. И ето, има магниче, което ще сложа. И вижте я. Дървена лъжица. Уникална е. Не мога да повярвам. Прекрасен подарък.
Ами, хора, гледайте какво става тук. Много съм доволна от всичко, което получих като подаръци. Надявам се и моите гифтите да са толкова щастливи, колкото съм и аз. Ако не знаете какво е Reddit Gift, влезте и изгледайте някои от предните ми видеа. Наистина ви го препоръчвам с две ръце. Аз участвам за четвърти път вече и абсолютно всеки път получавам уникални подаръци, уникални неща. Това е от мен за сега. Чао, чао!